ses çorap. İşte fiyat magaziner ki de ise Anglia. İşte vale al kuk be bak çorap. Sen gülen magaziner sana ne çorap. Tas kutiyi var ne? Ne? Kad trnja očišti, kad mire. Ko je trebalo na očišti? Znate, reči inače na oblasti. Има и студия, всички ти давай, ти имаш страшна работа, всеки ден студия. Колко плащат за парно? Ние днеска изкараме от нова магазина, да купим стопо и това нова. Видели ли сте там? Даде едно тако. Даде един... Вещо имаш да го мръднеш назад. Един останал хляб за кучето. Вика, имате ли кучето? Ого, ние четири. Не, мен ама няма. Не си го изглежда, но то студено. Да, показах ми на прозора два-три пъти, ама то се познаха мъглите и повече не се ми показава. Много яко, не поправя. Ти на консултация ще изглежда. Мъче да се дига? Мъче да не. Дига, тя глава се дига. Е, ми то като случай... То ставам 4 кг нещо вече. Колко от кот? Иначе е изкуствено. Колко от кот? Едното прасенце беше колко това? Колко от кот? Толкова беше колко от тази, като мишката. Като мишката. И го отгледам. Мръдна мъжът малко. Няма, то те са види. Ние ще варим. Тя ще вари ти. Сега ви да ще варим, де има време. Да пусна видеозаписите. Няма, бе, не съм. Не, сега да някакъв. Не, що записвам.